конструктивно да се активира работата на... Конструктивно в началото. Първата думичка да е конструктивно. Да. Да. В конструктивен дух. В конструктивен дух, да. Да, и надграждане. Запазваме и надграждане на добрия тон, така ли? Както. Запазване на добрия Тон и Може би, ако надграждане. позволите, мисля, че по-важното в точка А е запазването на позицията. Да. Оттам да тръгнем и добрият тон да остане във втората част на изречението. Запазване на... Запазване. Запазване и надграждане. Не, как? Втората точка да почне с надграждане. Може би потвърждаване на сегашната позиция на България и запазване на добрия тон в отношенията между двете страни. Нещо от сорта да го кажем. А искате Нека ли да кажем включим надграждане. запазване на единната позиция Да. на България? На единната позиция. Да, не сегашната, единната. Единната позиция. позиция на... Да. Добре, хубаво. И Добре, окей. И надграждане в конструктивен дух. Искате ли Добре, така? окей. И надграждане в конструктивен дух. Без единната. Да не става дума за отстъпление или за някакво Да. манипулиране или за нещо такова. Може би надграждането следва от следващите точки, по които сме се разбрали все пак, да не го поставяме изрично горе. Аз мисля, че това са важни стъпки. Да. Но от друга страна, първата думичка е запазване, което е много силна дума на единната позиция, и надграждане в конструктивен дух, защото истината е, че И другите да станат подточки на надграждане. на надграждането. Да. Защото трябва да... Б надолу да станат подточки на надграждане. Да. Да, точно. И от Б надолу да станат подточките, как я надграждаме всъщност. Аз мисля, че точно това. Защитаваме позицията в момента и показваме надграждането на конструктивния дух. Перфектно. Точно така.